рубриката Събирани вкусът днес сме ви приготвили едно гурме предложение. Гурме не означава, че цял ден ще стоите в кухнята. Напротив, става много бързо и лесно, просто ще използваме малко по-специални продукти. Рибатон и паста от трюфел. С тях ще приготвим една отворена лазаня с чери домати и чушки. Първо, както винаги, нарязваме зеленчуците. За запържване мога да използвам мазнината от рибата тон. Тъкмо ще е по-ароматно. Първо слагам лука и чушките. За тази лазаня вместо бешамел ще имаме крема сирене с паста от трюфъл. Запържвам и чери доматите. Пресовам и една скилитка чесън. Почва да се стъмва вече и лазанята ще ми дойде точно за вечеря. Махам този тиган и слагам една тенджера с вода за корите. Това са пресни кори за лазания и ще им трябва само по една минута във водата, след което ще ги наредя в този тиган и ще го запечем леко във фурната. Както казах, вместо с бешамел, намазвам кората с малко крема сирене с трюфел паста. Слагам малко от зеленчуците и от рибата тон. Тъй като в трюфъл пастата има пармезан, ще сложа само малко моцарела най-отгоре, за да се запече. Вече е 7 часа и точно след 10 минути ще имам запечена лазаня за вечеря. Ето ми е вече готовата лазаня. Остана да поръся още малко магданоз отгоре. Снимай, ако снимаш, ще ме чакат гладни хора да я нося. Айде!